Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Поточе и в този брой ще ви разкажа защо на този етап от живота си съм решил да не употребявам екстрахирани мазнини. За начало екстрахираните мазнини са тези, които от дадено маслодайно растение е извлечено само маслото и другото е отделено. За пример, това е слънчогледовото олио, зехтина, сосамово олио, орехово олио, тиквени семки и всякакви подобни неща. Има няколко причини заради това, поради което различни автори смятат, че това не е полезно. Човек да употребява такива извлечени масла, пък било те и най-био и най-здравословните. Доктор Кайдурков също застъпва това мнение, чувал съм го от него. Той казва, когато маслото е отделено от пулпата, от извлечене мазнината от контекста, тогава липсват много от веществата, които помагат за смилане. Тоест, ако изядем шепа белен слънчоглед, това ще е доста по-добре, много по-лесно ще го усвоим, ще се запасим с много повече вещества, отколкото ако употребим студено пресовано слънчогледово масло. Същото важи и за, съответно, и за другите масла и олея. Галина Шаталова, тя е руски учен лекар, също обяснява в своята книга Целебното хранене този аспект на екстрахираните мазнини и, разбира се, препоръчва да не се употребяват такива. Спомням си на семинар при доктор Гайдурков, той така доста добре ни разказа как човек, когато премина на даден режим и почне да оздравителните ефекти да се наблюдават при него, когато включи зехтин, било и то най-качествен и хубав, оздравителният ефект се забавя. Чел съм в беседа от учителя Петър Дънов, дори сме го публикували в сайта Здрав живот, един отказ, където той казва, ето шарлана. Казва, ако ми трябва шарлан, тогава аз бих взел една шепа орехи или една шепа слънчоглед и бих турил него в яденето, а не отделеното масло олио, защото то започва да гранясва и не е така чисто, както ядките. Под това видео ще сложим линк, за да прочетете цитата от тази беседа. Предпочитаме да дадем ядките цели, защото те са цели храни, съдържат вътре много, много ценни вещества, които помагат за храноспиването на мазнините, за освояването им. Освен това ги предпазват от гранясване и от друго разваляне. Ядките също могат да бъдат накиснати, това също е много, много хубав вариант. Изобщо, колкото по-близко и непреработена форма, толкова по-добре. Надявам се това видео и тези размисли да са били полезни за вас. Пожелавам ви всичко най-добро и хубави дни. Благодаря, до нови срещи!